Ние продължаваме напред с един любителски клип, който уличава в корупция полицай от КАТ. Той стана, може би, най-споделеното видео в социалните мрежи тези дни. Предизвика ответна вълна от негодование, предизвика съответните органи да реагират. Кадрите са заснети на столичен булевард, шофьорът е спрял неправилно, полицаят го санкционира, обаче за по-малкото нарушение, защото се оказва, че автомобилът не е минал и технически преглед. И срещу тази услуга в кавички настоява да бъде почерпен. И бива почерпен. Нека да видим сега кадрите, за които говоря. Късно съм ти спирен от движение. Разбира се за кой да речи. Благодаря много. Те си да се скъпая. Тито ти иди да почерпиш. Супер. Вие ме най-пак. Аз ще да го отнеса и ако. Какво ще черпиш? Ти си поне те спаляш. Нищо долу. Нищо долу. Така, в студиото е Богдан Милчев, бив шеф на КАТ София. Добро утро. Днес един от моторите на Института за пътна безопасност. А иначе човек, който през 2014 година каза, напускам тази система, защото не можах да се пребора с корупцията. И сега не знам дали това ви успокоява, но очевидно не сте само вие. И други след вас не са успели да се преборят с корупцията. Кажете, гледахме кадрите заедно. Колко нарушения преброихте вие? Кадрите сами по себе си показват, че проблема, който стои свързан с корупцията в МВР и въобще в държавната администрация, е системен и той се повтаря. 2014 година, ако си спомняте, имаше едно видео, в което пак уличиха тогава за 20 лева един пътен полицай от София. Полицаят и... Тръпков, за него ли говори? Да, да. Те го и осъдиха, мисля, че условна присъда да. Има 3 години. И ако си спомняте, тогава се взеха много, много остри мерки, имаше много остра политическа реакция на българското правителство. Тогава беше взето решение нито един пътен полицай да не може да извършва проверка без условията на видеозаснемане на тази проверка. Mm-hmm. И тръгнаха колите с камерите, с микрофоните, така, с заснемане. Но това решение, когато беше взето емоционално и спонтанно от политици, то не беше обезпечено технически и не беше плод на анализ, а плод на емоция. Това доведе през 2015 година, една година по-късно, да предоставиме доклад в Министерски съвет, в Министерство на вътрешните работи и в Народното събрание, че тази мярка ще доведе до увеличаване на пътно-транспортния травматизъм. Трябваше да стигнем 2016 година, за да видим, че са загинали над 200 души повече от въвеждането на тази мярка. А защо? Каква е връзката? Как защото, едното води защото, до другото? Защото когато кажеш, че всяка една проверка ще я заснемеш с камера, е много добро желание. Но когато нямаш възможност да реализираш, тогава ти решаваш проблема на принципа няма катаджия, няма корупция. Уредяха проверките, казвате. И... Контрола се занижи с 50%. Да. И след занижаване на контрола, една година по-късно започнахме да береме плодовете на този занижен контрол. И сега тук идва въпроса, политиците имат ли така желание, имат ли воля да се справят с проблема? Отговорът е да, те имат. Те го демонстрират всеки ден със своите изказвания. Защо не се получава? Защото решаването на този проблем не трябва да се решава от политиците. Трябва да се решава от експертите. Експертите трябва, а те политиците искат сами да решат този проблем. Добре, кажете вие, да, ето вие сега сте експерт. Какво трябва да се... На всичкото отгоре познавате системата много добре, съвсем отвътре. Какво трябва да се промени според вас? Защото минахме през какво ли не. Вие казахте камери, микрофони, да не се правят проверки такива безпричинни, да се заснема, да се излъчва в реално време. Един куп мерки бяха анонсирани и в крайна сметка... Средата. 20 лева си остават 20 лева, ниско долу, да. Както се каза в този средата, клип. Средата, в която функционира пътната безопасност, е силно токсична и тя е с страхотен корупционен натиск има върху нея. И решаването на този проблем е трябва да промениме средата. Средата, в каква среда попада един полицай? Ако вас днеска ви назначат за полицай в МВР... И аз ли ще се заразя? Вие сама ще прецените. Вие попадате в една следна ситуация. По-старите служители виждате, че правят много нарушения на закона, нарушения говорим, не престъпления, които не се санкционират от техните началници. След което виждате, че вашите началници извършват дори и престъпления, които отново остават без последствия. И вашия избор какъв е? Престъпления? Или да... По принцип ли говорите или говорите за някакви конкретни ситуации? Значи, за конкрет... Или хипотези? Не просто, хипотезия. Че няма не сериозна наказаност. И по принцип и конкретно можем да говорим.
Нали, ще стигнем и до конкретиката, но съвсем набързо да го обясня за средата. Когато вие попаднете в тази среда, вие имате един избор. Тоест два избора. Единият е да станете част от средата, другата е да се съпротивлявате. В момента, в който вие започнете да се съпротивлявате на тази среда, вие излизате. Средата изхвърля. Средата отвътре не може да бъде променена, аз се убедих. Аз съм положил неимоверни усилия, вие сте свидетели на тези усилия, и въпреки това средата отвътре не може. Какво е решението? Ма така излиза, чакайте само за секунда, така излиза, че всички са корумпирани, всички искат 50 лева ниско долу, всички казват трябва да почерпиш. Така аз истински вярвам, че във всяка система има много... Не, не излиза, че са всички... Смислени, свестни хора, които работят, не, въпреки че средата е казах, такава. Средата е такава и тези свестните, които дори и да са болшинство, не формират средата. Средата се формира с управленски решения. И тук идва следващия момент, който е. Какво е решението? Основното решение е извън системния контрол. Извън системния контрол, държавната администрация в България се съпротивлява. Тя не е свикнала някой извън системата да ги контролира и да им посочва несъответствията и проблемите. Института за пътна безопасност, който го създадахме в началото на годината, е поставила една от основните му задачи именно тази. Да опубличаваме проблемите. Само че в момента, в който започнахме да ги опубличаваме, някой се опита да ни противопостави на държавните институции, че видите ли, ние сме срещу тях. Не, ние сме за тях. Ние искаме да им помогнем. Ама реално с тях ли сте? Партньори ли сте? Точно, партнират ли ви? Ето тук е най-големия момент, че тези, с които ние трябва да си партнираме, за да вървиме напред, те изграждат едни китайски стени между извънсистемните играчи, ако мога така да кажа, които се опитват да коригират техните несъответствия. И за да се реши този проблем, аз смея твърдо да кажа, че корупцията в сферата на МВР има пряко отношение към пътната безопасност. Тоест, пътната ни безопасност е на това да реже, защото и корупцията помага да е така. И затова искам да се обърна и да кажа съвсем отговорно и към българския премиер, и към българския президент. Проблема с пътната безопасност е заплаха за националната сигурност. Категорично нашите анализи на института го доказват. Затова вие сте хората, които носите отговорността за тази сигурност на българските граждани и по Конституция, Института за пътна безопасност започва тази седмица срещи с всички европейски посланици, на които ще ги информираме за ситуацията. И забележете, има и нещо съвсем, което за първи път ще го кажа във вашия ефир. Нито една европейска страна няма да постигне целта, която е поставена през 2010 година от Европейската комисия, да се намалят жертвите наполовина през 2020. Нито една европейска страна, това е анализ на института, който предстои тази седмица да излезе, давам го в аванс, което значи, че ние имаме проблем и на ниво целия Европейски съюз. Ние имаме необходимост от минимален стандарт за управление на риска при пътно-транспортните произшествия, който да бъде като европейски регламент за всички европейски страни. Ние имаме необходимост да влеземе в диалог с българските институции, тези, които са експертите, защото в Института за пътна безопасност има над 50 души експерти на едно място в сферата на пътната безопасност. Нашите членове за 4 месеца станаха над 350 човека. Не може тази експертиза да бъде пренебрегната. Ние имаме сериозен проблем и с българското законодателство, в което третира транспортната материя. Твърде много са ни проблемите. От това как се получават книжките, преди това как се обучават хората, през психологията е ни на пътя. Да. Проблема е системен и е в толкова много и посоки. И е необходима промяна на системата за управление. Трябва да започнем от системата ни за управление на пътната безопасност като цяло. Ние я управляваме с импровизация. Ние не я управляваме. Ето става катастрофата онзи ден с градски автобус на магистралата. Да. Ние разследваме произшествието, но няма орган в България, който да анализира това произшествие, да види дали има пропуски в законодателството, дали има длъжностни лица, които не са си свършили работата. И ние имаме необходимост от този анализ, който се прави при самолетните катастрофи. Тоест, след всяка една тежка пътно-транспортно произшествие, ние да не допускаме повече, а ние сме в дежавю, ние правим една и съща грешка постоянно. Това е защото няма орган, държавен орган, който да носи общата отговорност за пътната безопасност въобще в страната. А по отношение на корупцията, аз смятам, че ние малко лицемерно реагираме на клипове като този, които се появяват, защото много голяма част от нас съвсем доброволно участват в този това процес. Да. Така че тук търсите още един партньор. И то е в лицето на гражданското общество, не само на институциите. Аз искам само искам да кажа нещо, което ни прави впечатление, че българските политици
имат така проблем с корупцията само когато се говори за нея. Те, иначе самите те функционират в тази корупционна среда и на тях не им пречи. На тях започва да им пречи само тогава, когато започне да се говори, че има корупция. Те не искат да се говори за тази корупция. Кажете само накрая, къде е най-тежката корупция в системата? Навсякъде, навсякъде. И по принцип ние предстои в сряда. В сряда ще направим една работна закуска с българските журналисти. Темата е как да победиме хидрата на корупцията в КАТ. Хидрата, това е регистрацията на моторни превозни средства. Ще има много интересна информация, конкретна, като не само ще опубличиме проблеми, ще дадем и решения. Надявам се... нещо доста конкретно, за съжаление, в Благоевград, там шефа на КАТ беше арестуван, при това много по-късно, ДАНС, прокурори, по обвинение, че в точно такава схема за взимане на... Министър Радев има необходимост от помощ, безспорно. Аз виждам в негово лице от това, което той заявява, наистина силна воля и желание да реши проблемите. Но той не може да ги реши с експертиза, с която разполага. Той трябва да отвори експертизата, трябва да допусне неправителствения сектор около себе си. Той трябва да работи смело, да не вярва на опитите на неговите експерти да противопоставят неправителствения сектор срещу системата. Ние не сме срещу системата. Разбрах ви. Благодаря ви, Богдан Милчев, бив шеф на КАТ в София и експерт по темите за пътната безопасност.